Здравейте, уважаеми приятели и колеги риболовци! Ето, че пролетната кампания за зарибяване с бяла риба вече е факт. На 28 май 2017 година членове от Сдружението по спортен риболов Олимпик 2002, техни приятели и съмишленици, участваха в станалото традиционно за водите на язовир Пясъчник пролетно зарибяване. Благодарение на средствата, събрани от дарителската кампания, 4000 лева бяха превърнати в 16 250 броя бели рибки, които намериха своя нов дом във водите на язовира. Събитието се осъществи с помощта на фирма Филстар, магазин Риболовна мания, Бромикс, Риболовен свят, електронен магазин Fishing Tackle и десетките радетели за бъдещото развитие на рибните ресурси и популацията им. Заради многото дъждовни дни и лошото състояние на пътищата около язовира, зарибяването се извърши на две места – в района на Бунгалата и Старият каменен път. Преди да се пусне, се налагаше темпериране на водата в съдовете, с които бе доставен зарибителният материал. Най-малките ни помощници бяха сред нас, което ни вдъхваше още по-голяма надежда за бъдещото положително развитие на идеите ни. Дано примера, който им даваме, да принесе за по-добри години в близко бъдеще. Малките бомбончета изглеждаха перфектно. Сякаш предусещаха, че ще намерят своето ново местообитание. Колегите бяха обзети от радостно настроение и всички се стараяха да направят снимки за спомен от това, наистина запомнящо се мероприятие. Най-голямата радост и забавление за децата бе сами да пуснат рибките на свобода. Сигурен съм, че тези мигове ще останат запечатани завинаги в съзнанието им. Мероприятието бе уважено и от телевизионния екип на БНТ 2, предаването Време за губене, с водещ Димитър Димитров.
Подробности от интервюто с председателя Димитър Гарванов и заместника му Георги Йорданов ще може да видите в следващото издание на предаването. Пожелавам ви много успехи през новият риболовен сезон и до новата ни среща на есенното зарибяване с сом. Благодарим на всички взели участие в тази благородна кауза.